Сигурни спортни прогнози представят. Здравейте, приятели и любители на футболните прогнози! Аз съм Крум Димитров, а вие сте отново с нашия YouTube канал Сигурни спортни прогнози, както и с нашата рубрика Топ прогноза, в която избираме, подготвяме и анализираме един сингъл матч на около 2 коефициента. Преди да преминем и към днешната прогноза, ще ви приканя да дадете един голям палец нагоре и, разбира се, да се абонирате за канала ни и да натиснете камбанката, за да получавате известия всеки път, когато качваме нашата топ прогноза. Разбира се, може да ни последвате и в Instagram, където също даваме нашата топ прогноза. Имаме и Facebook група, в която вие може да споделяте прогнозите си с нас. И разбира се, Telegram канала ни, в който показваме нашият поглед на системата Martingale. Линкове към всички социални мрежи ще намерите в описанието. Здравейте! Днес за вас сме решили да разгледаме матча от серия А между Киево и Милан. Домакините се намират на дъното на таблицата с едва 10 спечелени точки от възможни 78. Киево записаха едва една победа и тя е като домакин на прекия им съперник за изпадане и също толкова закъсал отбор на Фрозиноне с 1-0. За последните 7 изиграни матча, летящите магаренца имат едва 2 хикса с отбори от тяхната черга, а именно 2-2 с Емполи като гост и 0-0 с Дженуа като домакин, и записаха цели 5 загуби, като 4 от тях бяха на 0, получавайки цели 14 гола в тях. Милан са на другия полюс, след трудния и колеблив старт, вече се намират на трета позиция и държат евроместата в свои ръце. Гостите записаха 9 мача без загуба, като в тях имат 3 хикса, но какви? 0-0 като гост на Лачио за купата, 1-1 като гост на Рома и 0-0 като домакин на Наполи. За тези 9 мача русонерите вкараха цели 15 гола и допуснаха само 2. Момчетата на Гатузо са на крилете на вдъхновението и ние предполагаме, че няма да имат проблеми да вкарат поне 2 гола на закъсалия отбор на Киево, още повече с новия си нападател Кшиштоф Пиатек. Киево на всичкото отгоре няма да може да разчита на защитника Ненанд Томович, на един от основните си халфове поради натрупани картони Никола Ригони, един от основните си нападатели и втори голмайстор Серхио Пелисиер. Тези отсъстващи не са много, но очакваме да дадат своето отражение за отбор от нивото на Киево. Милан също има 3 отсъстващи за матча, и това са защитниците Кристиан Запата и наказания Рикардо Родригес, и разбира се дълго контузения вече Джакомо Бонавентура. Освен убийствената статистика в полза на Милан и още по-добрата им форма в тежест на нашата прогноза са и мачовете, играни между двата отбора. За последните 5 мача помежду си Милан неизменно взима 3 точки, и то без много затруднения, отбелязвайки цели 16 гола или средно по 3.2 гола на матч. Целият ни екип очаква подобна успеваемост на Милан пред противниковата врата и затова предлагаме прогноза над 1,5 гола за Милан с коефициент 1,75. Прогноза за матча Киево-Милан над 1,5 гола за Милан. Коефициент 1,75 в Bet365. Благодарим ви отново, че се информирахте заедно с нас коя е най-сигурната прогноза за днес. Поне според нас. Ако това видео ти е харесало, дай един голям палец нагоре и разбира се абонирай за канала ни, за да не изпускаш всяка една наша топ прогноза. Аз бях Крум Димитров и ми беше изключително приятно.